Заснемам това видео много емоционално. Без сценарий, без предварителна подготовка. Ужасно, ужасно много съм раздразнен и ядосан от върха на простотията, която залива българския интернет и българското YouTube пространство. Лицето, наричащо себе си Киро Брейка, и иронизирано от мен като Спиро Денса в няколко мои клипа. Вчера ме поканиха да участвам в този подкаст. Бил за култура. Мен ще поканят. Разбира се, Спиро Ден се разбира от култура. Аз не съм там като някакви актьорчета. Аз съм Спиро Денса. Културата я разбирам, защото съм денсър. Аз съм най-подходящ. Едно време, при социализма, учихме култура. Не като сега, джендари, ще ме виждате често в този подкаст Политура. Да полирам мозъците ви демократични. Да ви обясни Спиро Денса, що е култура и как да я ползвате. Като едно време, то скоро. Киро Брейка започва да прекалява. Гледах няколко негови клипа и просто не мога да повярвам, че в България съществуват хора, които гледат този канал. А той има много последователи и много гледаемост, което е направо потресаващо. Този човек е абсолютен пример за това как мутрите се държат с хората. Той е абсолютен пример за това как простащината завладява България. Как никаква култура не може да вирее в тази държава по простата причина, че хора като него я смачкват с наглостта си и с просташкото си поведение. Тъй като това видео съдържа доста нецензурни изрази от моя страна, в YouTube ще пусна една много малка част от него, останалото може да гледате в Patreon. Това поне все още не е забранено. Поне тази платформа все още е свободна. Линка ще бъде долу в описанието. Ако мислите като мен, подкрепете канала ми. Thank you.